И какво става, пичове, днеска играем Hero Zero и с мен е моят приятел Аз съм Дани. Дани. Доста. Как сте? Как сте, хорца? Реших малко да сега тази седмица да посваля на Слава, което е добре. По опит, както виждате на 132, тук съм свали Слава, но след 10 секунди ще направя едно нещо и ще ида в топ 100 по опит. И ще вдигна 177 ниво. Гледайте. Момент само да взема монетките. И гледайте сега. Аз ще си използвам батерийките. Лесно ще събера колкото искам опит. Така. Много малко давате, бе. Гледай, 8-то. Нещо са се объркали тя. Айде, бе. Давай. Аре, бе. Холиво. Ох, кочо. И сега, хора, вижте, че ще бъда в топ 100 по опит. Момент. И почти в топ. В 119 място. Колко ми трябва за топ стоя? 149 000. 150 000, а аз имам 120, може би. 125. И не е толкова зле, нали, Дани? Много ясно. Сега ще направя една стратегия, която, нали, съм измислил. Къде е това? Ето го. Само да взема и снарядите и почвам спецките. Спецките мисии. Старт. Охо, то съм го тръпал. Бум! И една пънчка! Добре, дами господа. Вау! Ще го запазя. Втори рунд. Бум! Трети рунд. Бум! Разцепихме ги. Четвърти. Бум! Сега си представям да минем цялото наведнъж, човек. Представяш ли си, Дани? Ще ми се да повярвам. Мал. То после Това мисля, че е възможно много. Стига, бе. Я ще дам 2 пълнички, нищо. Какъв е той, бе? Аре, тук ще се пробваме. Няма дам повече пълнички. Не беше добра идея. Плюс 12. Не, мерси. Мисля, че... Дани? Да. Момента. Как мислиш, така добре ли? Май не. Май не. Ма не, ами не. А,
Е така. По-добре. М? По-добре. И аз така мисля. Това ми дава доста сила, ама аз искам точно обратното, нали? Искам да си намаля силата. Силата, намаляй ти. Изхъбиш 4 понички. Как може? Срамота. Спечеля днес хабичета. Да. Това беше с мен, хора. Ако ви харесва клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. И ако искате ми следвайте поредиците. И това беше с мен и Данката. Чао, хората. И чао. До следващия епизод.